30 години не съм била с ниско самочувствие, но това, че не съм успявала винаги да разчитам на моето, ме е потискало. Безценна ми. Дава ми пълно самочувствие да имам, че съм пълноценен човек, както всеки. Всеки ден през последните 9 месеца Невена вижда София заедно с всичките й тротуари, булеварди, трамваи и паркове през очите на своята Енджел. Апорт! Дръж! Дай! Браво! Браво на момиче! Пълна независимост, че мога да отида където искам и където имам нужда. Просто възпитанието е такова, че не е агресивна, игрива е, доверчива е. Напълно незрящата Невена лекува хората с ръцете си. Тя трябва да смени 2 вида транспорт, само за да стигне работното си място. Кучето водач показва на Невена всички изходи, стълби и препятствия, но неволно я въвежда в друга опасност. В квартала, който живее и до работата ми глутницата, просто нон-стоп се скачат върху нея. Страх ме. И ако едно куче някакси, може би, по-лесно ще запазя самовладение, но когато са 5, 6, 8, страшно е. Много често в опитите да изгони налитащите кучета, Невена инстинктивно се върти във всички посоки. Тогава тя напълно губи ориентация. Оказва се обаче, че има по-страшни неща от незнанието къде си и зъбите на бездомните кучета. Бяхме заобиколени, само от дясната ми страна беше свободно и при командата ми напред, за да излезем от глутницата, значи тя просто излезе на булеварда в движението. Седмицата по 2-3 пъти бъдем нападнати от глутница кучета. След няколко сигнала до екоравновесие, Невена получава обаждане. Тя беше жена, която се грижала, каза, и храни тези кучета и ме притиснаха, че трябва да си оттегла жалбата, защото от екоравновесие са казали, че на другия ден ще дойдат да ги преверят. Децата им били изпаднали в депресия, ревяли в къщи, че как така сега ще останат без кучетата. Аз, ако съм си дала в екоравновесие телефона за връзка, не съм го дала, за да ми се раздава без мое знание. Някой от екоравновесие дойде? Никой, абсолютно. Дори до работата имаше куче, което е с краста. Дадах сигнала в екоравновесие, казаха, че веднага ще бъде изведено. До 2 месеца се интересувах, кучето беше там. Явно всеки търси някакъв начин да се спасява. Който иска да има домашен любимец вкъщи, да си го гледа, но не да гледа куче навънка и да храни и да казва, че го обича. За тази сутрин Иван Георгиев, BTV.